Гледам към една друга тема. Пожарът в Свиленградско, който се е разраснал на над 15 000 декара, от които 7 000 са горска растителност. Властите в Хасково заявиха, че положението тази сутрин е по-спокойно, пожарът е под контрол. Екипи продължават да работят. По предварителни данни, огънят е тръгнал от разчистване на пасище на територията на село Младиново. На територията на община Свиленград е обявено бедствено положение до вторник. Издадена е заповед за забрана на селскостопанска дейност след 11 часа. Заради високите температури и силния вятър. И сега с обобщение по темата включваме Димитър Иванов. Митко, здравей! Здравейте от района на селата Пъстрогор и Младиново. Действително тази сутрин ситуацията тук изглежда сравнително спокойна в сравнение с това, което наблюдавахме вчера, когато бурния вятър буквално разнасяше на километри пламъците. Николай Вълчев, директора на областната противопожарна служба, ще ни каже какво се случва в последните два дни и можем ли да си отдъхнем или на фона на вятъра, който усещаме в момента, какъв случай? В никакъв случай не можем да се отдъхнем и не само за този пожар. Следващите дни в нашата област предстоят много пожари. И ще имате възможност да се убедите. Високите температури 36-7 градуса, силният вятър, който вече е няколко дни, почти всеки ден от и се преживяват до към 8-9 вечерта, отваря много сложна ситуация относно пожарната обстановка. Още повече по прогнозата на Националния институт метеорология и хидрология, абсолютен червен код, екстремален пожарен риск за Хасковска област следващите дни. Видяхме го в действие. Действително, нека кажем към този момент каква е ситуацията. 15 000 декара обявих сутринта от областната че е площа. Точно така. Около 15 000 декара е площа. Почти половината са гора, но има и много лузя, орехи, бадеми и всякакви насъждения, особено от западната страна на пожара. И стопански загуби. И стопански загуби, да. Всъщност този пожар се предполага, че е тръгнал от разчистване на пасища, от земеделска дейност, която е забранена със заповед на областния управител след 11 часа. Това обаче доведе до един огромен ресурс, това почистване на пасище. Ами, само един пример ще ви дам. На пожар бяхме на Вълче поле. От другия край е гръцката граница. Гърция е забранено след юли. Хора и техни в горските територии. До 15 забранено чистенето на пасищата, след 15 юли трябва да почват да ги чистят, като на края на лятото на септември ги проверяват. До края на лятото ги проверяват. Така че тия хора, като започнат да чистят пасищата, предизвикват пожари. Какво? Мярката за 11 часа е локална мярка, тук само за Хасковска област. Вече втори, трети областен управител успяваме да го убедим, че е успешна мярка и наистина тя помага. Ако ги чистят, примерно в дните, които няма такъв вятър, до 11 часа не създават проблеми. Въпросът обаче е, има ли санкции, ако се установи кой причинява тези пожари, или е трудно доказуемо да бъде установен? За този пожар, ако се установи кой го е причинил, тук вече не става въпрос за санкции, става въпрос за съдебна отговорност. При такива огромни щети нанесени, въпросът е вече за съдебно дело. С какво продължава вашата работа днес тук? Очакваме вятъра да се усили още. Той вече започна да се усилва. Всички екипи, които работиха вчера, сменяме състава на екипите и продължават работа. За сега само булдозерите освобождаваме. Но всички останали ще са на терен, включително и утре. Даже и да е спокойна обстановката днес. Остава затворен и част от пътя Русе-Свиленград. Да, затворен е. В момента критичен участък ни е тук от разклона за Левка до Младиново. Считаме, че там може да има изненада днес. Точно участък и там ще положим много автомобили по пътя. Този участък беше и снощи изненадата в късните часове. Да. Има един участък, който той не е голям, около 200-300 метра, но очакваме възобновяване там и точно там ще държим автомобилите. Опасност за населените места има ли? Опасност за населените места към този момент не. Добре, благодаря ви. Много пожелавам ви успешна работа и скоро да обявим този пожар за локализиран. Дано това да се случи. 15 000 декара, разбрахте, вече е площа на този пожар. Въпреки че ситуацията изглежда привидно спокойна, всъщност вятъра много бързо разнася тези пламъци надалеч, прехвърля и пътя, затова и той остава затворен. В сила остава и бедственото положение за община Свиленград до утре включително. До тогава и заповедта на областния управител за никаква земеделска дейност на открито.
Благодарим ти, Митко, за тази информация. Следим положението и в новините. А сега